Здрасти, мои мили приятели! Ще се занимаваме днес с жилета. Ето, виждате, ще има и балони, гумички, пастели, балони, машини. Това ще е нашия помощник Патито, но той все пак е Патио. Така съм го крестила. И това ще ни бъде първото жиле, това ще бъде второто, другите ще бъдат най-последни, защото другите са най-интересни. Сега първо ще започнем с една машина. Те са две машини, по принцип, защото едната е част от балони, не, защото виждам, че има нещо вътре, може да е някаква машина. Другото е машината, с която ще помпаме балоните. И сега първо ще видиме с балоните. Тези жилета ще бъдат най-хубавите, но сега да видим първото нещо, което ще направим. Ето. Това са моите балони и виждам нещо вътре, но не знаем какво е, затова да видим какво е. Ето, това е една помпа, не е нещо като помпа, но е за надуване на балони. Ето. Сега вижте как надува. Слагаме дупчетата. Слагаме това, като шампуана, като това, като за духането. И сега духаме. Чакай да не е скъсано, само да видим. Не, но сме го сложили правилно. Ето, сега ще надува. И значи този балон не става. Ще пробваме с червен балон. Той най-много става, защото сигурно са най-качествени тези балони по-червените. Или не съм го сложила правилно. Ето сега да видим. Ето, излетя ни нашия балон. Сега да видим с помпата как ще бъде. Това, тук да си слагаме балоните. Ето, сега тук ще си сложим балони, за да имаме за другия път, като искаме да помпаме. Ето. Ако искате още един път да помпнем, ето, ще помпнем. И сега да сложим всички татове. Ето. Сега ги слагаме тук, които ще станат. А като няма място, някои ги слагаме тук и после веднага ги затваряме. Сега ще видим как ни се помпат балоните. И ако не ни се помпат, може да за другата помпа да видим дали ще стане. Най-много тези розови са цепнати балони, но да пробваме с други. Ето. Слагаме ги и за да ги затворим по най-бързия начин, един балон остава и сега го затваряме, ето. За да се пасне. Ето. Така, ето, пак да видим как ще излети нашия балон. Ето. Дано да ви е интересно. Ето, слагаме пак балонът и пак ще започнем да надуваме. Ако няма място повече, дърпаме дърпаме балона, колкото си може с всичката сила.
но не става. Значи пак опитваме. Ето. По най-хубавия начин, особено да можем да дръпнем, ето така. И да продължим, докато не видим, че балонът е догоре. Ето. Виждаме, че е догоре и веднага почваме. Ето. Сега да видим с нашата машина как пък ще надуе нашия балон. Тези две машини са различни, защото едната се надува с уста, а другата се надува с помпа. Ето. Явно тези балони трябва да са малки за помпите, защото ако са големи няма как да влезне и няма да се надуе. Ето. Сега започваме да надуваме, докато не стане голям. Или може да чекаме докато се гръмне. Ето, нашия балон е по формата на кружка. Нали виждате? Той ще бъде много цветен балон. Но сега нека да видим нашата гумичка. Ето я. Тези всички неща. Това е плевче. Това е банки и това е банки. Също и това. А това е едно левче. И този е лилав цвят. А това също от левчето. И сега нека да видим как трие. Не сме написали вече Криси, защото това е моето име. Ето. Това не е една гума. Не е една гума. Това е за по-голямо и е зелен цвят. Ето. Вижте. Това е синьо, това е зелено, това е жълто. Това е по-малката гумичка, това е по-голямата и това е средната. Сега да видим първо средната как трие. Буквата, в която ще бъде И. Ето. Ето. Вижте. Ито почти не се забелязва. Сега да видим Съто как ще се изтрие. И то ще бъде с зелено, с синьото и ще бъде с по-малката гумичка, защото съм го направила по-малко и за това ще бъде. Ето. И тя същото като И. Сега пък да видим най-голямата, това е зелената. Тя става като пръстен, но не е пръстен. И после това може да се сглобява като пъзел. Ето сега да изтрием Р. С по-голяма. Най-много го изтривайте с, ако имате такава гумичка, го изтривайте с ни от краищата, защото те най-много трият. Ето. И по-лесно. Ето. А като е с това, не виждате и това е по-тежко. Не можете да разберете кога се е изтрило.
Ето, моето име се изтри, но само като остана. И да спреме сега с това. Айде да видим как се нарежда. Вижте. Ако е на така, няма как да се побери. Затова го слагаме винаги на така. И ако е на така, пак няма да стане. Ако е на така, ще стане. Ето, както е обърнато голямото, така трябва да е обърнато и средното и малкото. Или, примерно, средното го слагаме както... Или средното и трябва зеленото да е обърнато както средното. Или малкото, така. После, сега ето, вижте как се мушка. Ето, това така се мушка, после го слагаме така. Ето и на нашата гумичка ще оставим ето тук да се вижда. И нашите балони. Ето. Ето може с пастели да видим как дали ще стане с пастел. Ето. Сега да видим дали нашата гумичка ще стрие пастела или не. Ето. Тетни гумичката, ето я. Ако не, може с цялата гумичка, но става по-тежко и няма да стане добре. Ето, гумичката изтрива и пастела. Ето. Вижте. Вижте, само чисто бяло е. Не се вижда почти пастела. И тази гумичка е много хубава, така че може и вие да си купите. Ето, оставим тук. Сега да се